Знаете ли, че най-честото заболяване през щитовидната жлеза, това е автоимунното заболяване, наречено тироид на Хашимото. Това заболяване протича последният начин. Нашият организъм не разпознава нашата щитовидна жлеза и започва да атакува. Така щитовидната жлеза не може да произвежда хормоните, които са необходими за тялото ни, и тогава се повишават нашите антитела. По статистика, към днешна дата, около над 30% млади жени страдат от този проблем. Аз имам това заболяване точно от 12 годишна, но съм намерила решение в лицето на няколко продукта на компания Елар. И ако вие имате същото заболяване и не се чувствате добре и не знаете какво да предприемете, съветвам ви да ползвате тези продукти, защото ви гарантирам, че те ще дадат резултат и вие ще се чувствате много по-добре с това заболяване. Това са течната коластра, гъбата рейши, алоe вера гел за пиене. Има два варианта, които помагат при автоимунното заболяване. Първият вариант е с вкус на праскова и другият е с вкус на коприва. И не на последно място Mind Master, който ще ви даде необходимите витамини и селен, които са много важни за това заболяване. Ако имате въпроси, може да ги зададете или да се свършите лично с мен. А ако желаете да си направите поръчка, с удоволствие ще ви помогна.